Разбирам, че министър-председатели заедно с министри ще ходят на пазар за яйца. Това е много хубаво. Повишаването на цените на яйцата преди Великден, очевидно, че не се крие само в причини, свързани с тяхната себестойност, и най-малкото се крие в причини, която министъра на земеделието обяви, че това били европейски изисквания. Няма такова нещо, но бих препоръчал на министър-председателя, който в стил Владимир Путин ще се разхожда из магазините, да погледне и други цени. Да погледне цените на парното, да погледне цените на телефоните, да се разходи до социалните служби, да погледне пенсиите, които получават хората, да отскочи до аптеките и да види цените на лекарствата. Между другото, не знам защо се обсъждат само цените на лекарствата, които купува държавата, и не тези, които купуваме от джобовете си, да поживее една седмица в семейство на пенсионери и тогава да излезе не с така мнение по яйцата в България, а с мнение по това как България се живее днес и как българските граждани могат да живеят. Смятам, че този популизъм трябва да отстъпи място на реални действия за увеличаване на доходите в страната и за ограничаване на монополизма и на спекулата, която виждаме особено в места, в които могат вериги да се споразумеят за, или производители за, за корпоративни споразумения. Това би трябвало да бъдат реалните действия, а не разходките из магазините.